Здравейте, момичета! Днес искам да ви разкажа една история. История, която много от нас може би са изпитвали, или поне са се страхували, че ще изпитат. Историята на Лили, жена, която обичаше, вярваше и остана, дори когато всичко около нея се разпадаше. Защо някои остават в отношения, които ги разяждат отвътре? Защо, въпреки болката, не си тръгваш? Ще видим всичко това пред очите на Лили и Алекс се запознават преди 7 години в библиотеката, в която работи. Тя беше млада, изпълнена с мечти и надежди. Той беше директор на голям холдинг, а малко по-късно беше човекът, който й обеща целия свят пълен с любов и подкрепа. Първата им среща била в ресторант с красива панорамна гледка. Когато пристигнали на паркинга и той слязал от колата, се чувала песента «I will always love you». Поканил я на танц пред лицето на всички минувачи. Той бил толкова чаровен и уверен и тя си казала «Да, това е човека». Скоро заживели заедно, а 8 месеца по-късно той й предложил брак. Първата година всичко било чудесно. Купувал и цветя всяка седмица. Винаги намирал тайни осамотени ресторанти, в който да я доведе, и я подкрепял за всичко. Тогава една вечер и казал, че не е нужно да работи и да изкарва пари, той искал тя да е винаги на разположение за него. Това не й се стори странно дори за миг и не след дълго тя напуснала работата си. Останала сама в дома им, ежедневието й минавало монотонно. Сутрин ставала преди Алекс, правила му кафе и закуска и го изпращала на работа, след това се заемала с домакинството като готвене и чистене и понякога се виждала с приятелка на кафе. Но нещо в Алекс започнало да се променя, започнал да й прави забележки за външния и вид за начина, по който се е облякла. Тя му отговаряла, че е изглеждала така и когато са се запознали, но това не го спирало да използва груби епитети срещу нея. После започнал да казва, че приятелките й влияят зле и трябва да се отдръпне от тях. Тя приемала и правила всичко, което той поиска. Защото искала той да е щастлив и приказката свършва до тук. Междувременно Алекс започнал да се прибира по-късно и да обяснява, че има работа. В началото тя вярваше, но после започна да усеща, че нещо не е наред. Един ден тя намери съобщение в телефона му. «Липсваш ми», пишело там. Но съобщението не беше към нея. Сърцето й се сви, но не направила нищо, а той й обещал, че ще се промени. «Обичах го и го обичам още», казва Лили, но не мога да си тръгна. Защо? Защото Алекс беше този, който плащаше наема, който държеше ключа към апартамента, който поемаше разходите за майка й, която беше болна. Без него се чувствах изгубена, признава тя. Нямах пари, нито подкрепа, Лили споделя как нощите са били най-трудни. Той се прибираше късно, понякога миришеше на другата жена. Аз лежах в леглото и плаках тихо. И винаги се питаше през сълзи, защо не мога да си тръгна. Един ден събрала и малкото си останало его и го попитала, защо ми изневеряваш. Той не й отговорил, тишината му била като нож в гърдите й. След малко той й казал, това не е твоя работа, ако не ти харесва, тръгни си. Той знаел добре, че тя е изцяло зависима от него и няма как да го направи, затова го използвал срещу нея. Това беше момента, в който Лили осъзна, че любовта вече не е достатъчна. Тогава тя решава да направи нещо за себе си, за бъдещето си и за майка си. Първата стъпка била да се запише в бюрото по труда, като безработна, не след дълго оттам, и предложиха да изкара курс като фризьорка. Тя излизаше след Алекс и се прибираше винаги преди него. После реши да потърси старите си приятелки и им разказа цялата история те от своя страна и простиха, а лектора на курса толкова много хареса как се старае, че я нае да работи в салона му. Не беше лесно, признава тя, но първите малки стъпки й дадоха надежда. Историята на Лили илюстрира една от най-трудните човешки дилеми, когато любовта е приплетена с зависимост. Зависимост, която не е само емоционална, но и финансова, може да задържи човек в токсична връзка, въпреки болката и предателството. Това е капан, който страхът от самота, страхът от непознатото и усещането за липса на контрол над живота парализират волята за промяна. Психологически това се нарича зависима личностна структура, когато човек свързва собствената си ценност и безопасност изцяло с другия, губейки себе си в процеса.
но истинската сила идва с осъзнаването, че свободата започва отвътре. С самосъзнание, с малки стъпки към независимост, било то емоционална или финансова, човек може да гради нова реалност. Да обича себе си, да се уважава и да вярва, че заслужава повече от тишината на предателството. Лили направи първата крачка към свободата си, когато реши, че бъдещето й заслужава повече от страха й. И тази крачка, колкото и малка да изглежда, е началото,